във връзка с първото голямо честване 1901 година, живите поборници натоварват вече отново Райна Поп-Георгиева Фотокова да го извеждат. И шивачите са живи, и художниците са живи. И тогава те го подготвят, тя го извезва и то участва в тържествен церемониал при първото голямо честване на априлското въстание 1901 година. В панегюрище се намира цялото дипломатическо тяло на България. Интелектуалци. Намира се представители на дипломатическите мисии в България. Но всички отиват да посрещнат Райна Поп-Георгиева Фотокова, а тя със скромност казва: аз нищо не съм направила, съвсем само думите, в преразказ и заявява дословно: просто съм изпълнила съвестта си, гласа и това, че съм българ. Изпълнила съм задължението на една българка да извежда знамето. И наистина това е главното въстаническо знаме или нашето държавно знаме. Свещеник Младен Иванов за цялостната идея да се живе здрава и признателно си да благодаря. Това е, който иска просто да гледа знамето и да си направи снимка, защото са го извели единствено за днешния ден. Иска да кажа. Хайде през знамето, снимате ли си? Нека да представя, да ги снимам. Да, и тогава да се... малките са здрави. Айде, добре. Наградените, да. С наградите са победители, млади победители. Да. Да, да.